И здравейте хора, аз съм Дани PvP и това е втори епизод в Faithful MC Clans, нали? Бях казал, че ще ми е готов бейза, но не успя да го завърша, просто нямах време. И да, направил съм си честове, сложил съм такива. Намерих малко диаманти и да, като цяло сега ще направя бейза, нали, не от Cobblestone, а от стол, защото повече ми харесва. И да, след малко ще отида да копая. За докъде ме да е тук. Също така, ако искате течер пака, ще го има долу в описанието. Също така, скоро ще правя giveaway на Optifine Cape, затова може да си пуснете нотификациите. Мисля да се лунерите с камбанка. Аз ще върна, когато ми си изпекал Cobblestone. Окей, готов на Cobblestone. Също така се извинявам, ако се чуват някакви шумове микрофона. Окей. Ще трябва да изпека още малко Cobblestone. Мисля да направя високата или 4 реда пазата. Не съм сигурен дали е равно. Окей, не съм го направил много както трябва, но всъщност мисля, че са... Да, всъщност са равни. Окей, найс. Ще трябва да изпека още малко Cobblestone, но мисля, че нямам кол. Ето всъщност може да спече без кол. Окей, метнах се. Тук после ще пая малко. Окей, не знам защо не мога да се помня. Но явно ще трябва да
купая малко. Така, взема малко. И надявам се намеря диаманти. Едва ли. Тук портнах се. Ще направя сега малко фенсове. Мисля, че така се правиха. Окей, да. Значи, ще ми трябва още. Като някой бавняр го правя, но как се да. Извинявам се. Окей, мисля, че това стига. Всъщност съвсем. Мисля да почна да правя стримове в този сервер. Ако искате, може да пишете в коментарите. Та, мисля да се върна, когато свърша с тавана на бейза. Свърших с покрива на бейза. Да, така изглежда отвънка. И сега мисля да отида да покупая малко. След малко ще спирам клипа. Ще става много дълъг. Всъщност не знам. 8 минути 9. Мисля, че не. Жутко купа с нормална Diamond кирка. Окей, кой Iron?
Больше номер диаманти. Окей, хора, явно това ще е това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, ако харесите, абонирайте се и чао!